Подобряване на енергийната ефективност на обществени сгради, събиране на добри практики и сравнителен анализ. Това е основната цел на проекта ProEnergy, насърчаване на енергийната ефективност в обществените сгради на територията на Балкани, Средиземно море, реализиран от Агенцията за регионално развитие с бизнес-център за подпомагане на малки и средни предприятия. Основните дейности, които включват формулиране на съвместна стратегия за повишаване на енергийната ефективност чрез промяна на поведението, създаване на критерии за избор на пилотни обществени сгради, проектиране и изпълнение на дейности по изграждане на капацитет за енергийни мениджъри, бяха представени на конференция в Международен панаир Пловдив. На форума бе представен и план за действие за енергийна ефективност, разработен в рамките на проекта, както и дейността на Агенцията за устойчиво енергийно развитие, правоприемник на Изпълнителна агенция по енергийна ефективност. Участниците се запознаха с постигнатото до момента по проекта, по който сградата на Воар е избрана за пилотен обект. В момента ние работим по проект ProEnergy, който е финансиран по Интерек програма Балкани Средиземно море. Проектът се изпълнява в периода 2019-2021 година. В рамките на проекта ние се стремим да повишим знанията и уменията на хората да могат да потребяват енергия ефективно. Проектът ни е насочен към енергийна ефективност на обществените сгради. В този смисъл ние събрали сме добри практики между партньорите. Разработили сме стратегия, която да бъде на регионално ниво за подобряване на енергийната ефективност в обществените сгради. И имаме една пилотна част, в която всъщност е мястото и на Висшето училище по агробизнес и регионално развитие. Всъщност тя е сградата пилотна, която е избрана за енергийна ефективност. В какво се включва пилотирането? Сградата е обследвана. Накрая се дават предписания и се предстои сертифициране на сградата, като в последствие е предвидено и сключване на договор, ЕСКО договор, който ще донесе до намаляване на енергийното потребление в сградата. За целта е предвидено да бъдат закупени измервателни уреди, които ще бъдат монтирани в сградата на университета и ще се изследва доколко се спести енергията. Тоест след определен период ние ще можем да засечем какъв е ефект от всичките действия, които сме предприели. Като цяло има интерес голяма част от обществените сгради да преминат към спестяване на енергия. Това всъщност е и в отговор на европейските директиви и зелената сделка, която се сключи на ниво Европейски съюз. В този смисъл общини, областни администрации, изобщо администрация са отворени към идеята и темата за енергийно спестяване. Във връзка с това ние отново в рамките на проекта предвиждаме и ни обучения, които ще бъдат направени за тях, така че ще спомогнем и те да повишат своите знания, умения и компетенции в областта на енергийната ефективност. Кои са партниращите държави и какъв е полезният опит, който можем да вземем от тях? По нашия проект водещ е Гърция, останалите партньори са от Кипър и от Албания. Всъщност колегите от години се занимават с тази тематика и е много интересно да обменим как се случват нещата при тях.